Ето вижте как сигнала сега не е строго синусоидален. Виждате ли? Малко се получи. Деформиран се получи. Сега отиваме към... Ето вижте сега, това вече общата работа на режима в работа на транзистора в режим клас Б. Т.е. усилва се само едната полувълна, другата не се усилва. И посредством този резистор, който определя режима на работа, този резистор се ето все още не сме в правилната част на характеристиката. Ето по този начин вече имаме добър като форма изходен синусоидален сигнал. Тези резистори служат за определение на режима на работа. Резистора и лимитер служи за осъществяване на отрицателна обратна връзка, т.е. за стабилизиране на режима на работа. Кондензатора, който е сложен тук, пък премахва обратната връзка при променен ток. А това всъщност е това посъпки. Но в края на краищата може много работа да наблюдавате, само че не знам, господин Костадинов, докъде е с теоретичната част, да не би е много интересно все още.